Велики свети, синове Божи, ние сме ти благодарни за тази възможност, за тази привилегия, Господи, която ни отново може, Господи, да дойде пред Тебе, Господи, такива, каквито сме ти молим, да ни умиш и обществиш, да ни простиш греховете, Господи, да благословиш животът ни и да направиш нужното и потребното, Господи, за всеки един от нас. Понеже, Господи, ти знаеш най-добре, Господи, какво ще знаеш човек, но ние се молим, ако има болни. Господи, както пастор Фахри, Господи, се молим за него, оставаме, Господи, взимаме Татко Небесно и дай Твоето съвършено изцеление. Машината и кръвта с Господи, нека тази болест да изчезне и да не се появява повече, Господи, в тялото му. Защото Той е Божие създание, защото Той е призван да ходи, да благовества и да разпространява Твоята благовест на спасение. Боже, моля си за всички други, които са болни. Небесни Татко, ние си молим в името на Исус и кръвта на Исус. Полагаме ръце, Господи, протягаме ръце, Господи, издигаме ги, Господи, пред Тебе, Татко Небесни, вярваме и знаем, че те са вече докоснати от Тебе. Господи, Ти си ги докоснал със своята драгоценна кръв. Ти, Господи, си ги благословил с кръвта си и в Твоите рани, Господи, те са изцелени. Боже, благодарим Ти за това, че Ти си оставил Словото за нас. То да бъде четилно за нас, Господи. То наистина да бъде мехлеем за очите ни, Господи. За да може, Господи, всеки ден нашите очи да бъдат духовно отворени, за да Те познаваме, Господи. Опознавайки, Господи, Тебе, следвайки, Господи, Тебе, ние ще бъдем пълноценни в Тебе, в Христа. И ние сме Ти благодарни, Боже, за това. Благодарим Ти, Господи, че тогава, когато ние бяхме отделени, когато бяхме заблудени, когато бяхме бъркани, когато бяхме нещастни, Ти дойди, Господи, в живота Ти и Ти промени живота Ти. Господи, молим Те, ако има следващи, Господи, нужда за промяна, Татко Небесен, променяй, Господи, Святи Боже. Докато видиш, Господи, съдове, почетни потреби в Твоята ръка. Благослови сега, Господи, тези, които са влязали. Благослови сестрите, Господи, които Ти са влязали. Моля Ти, Господи, за брат Валя, за сестра Тинка, Господи. В името на Исус Боже, прослави си, Господи, в техния дом. Боже, Ти знаеш болестта, Боже, Ти знаеш немощта, но, Господи, виждаш техните сърца, че Ти си им надеждат. Че Ти си този, Господи, който можеш да ги избавиш, да ги благославяш и да дадеш съвършеното изцеление. Днес, Господи, вярваме и знаем, че Твоето Слово казва, има ли нещо невъзможно за мен, казваш, Господи. И ни казваме на Тебе, нищо няма невъзможно за Тебе. Затова, Господи, нека както пеем песента, нови са всяка сутрин и всяка вечер, Твоите милости и благости, Господи, така нека наистина всяка вечер, всяка сутрин и всяка вечер да бъдат нови Твоите благости и милости, Господи, които Ти го казваш към Твоят народ. Може, както клачка, както събира пилцата си, Господи, така и Ти ни събери по Твоето присъствие, Господи. Ти ни събери, Господи, да бъде, Господи, по Твоята закрила, да бъде, Господи, по Твоето ръководство. Ела, Святи Дух, и Ти ни направлява, Ти ни води. О, Господи, Ти ни напосли, Святи Боже, за да може каквото и да вършим от думи дела, нека да бъде угоден живот на Тебе, додаде да каже слава на вечния Бог, от този, който е създал, и този, който е творил, този, който е спасил. Господи, тази вечер, Господи, моля Ти за Словото, Татко Небесен. Нека това Слово, Господи, Словото да попадне на добра почва и то да дава плод и плода да бъде траен, Божия свят. Подготви сърцата ни, Боже, подготви животът ни, Господи. Не само да чуваме Божието Слово, но и да ни променя, Божия свят. Затова, Господи, помогни ни. Имаме нужда, Господи, да ни помогнеш. Затова, Господи, когато чуваме Твоето Слово, да проведим тази наша плод и да доставим, Господи, Словото на живота, да преработи вътре в нас и така да имаме и
един съвършен мир, едно благословение, едно изцеление, едно помазание, едно възстановяване на света, което Господи, ние някой път, Господи, стоим далеч от Тебе. Моля Ти тази вечер, Господи, благослови в Словото си и това Слово Божие изречено в него нека да преработи и да дава помощ нас. В името на Исус аз се моля за семейството на сестра Светла, за семейството на брата си, за семейството на брат Янко, за семейството на брат Николай, за семейството на сестра Пенка и за другите Господи, които сега не си спомням имената. Моля Те и за семейството на пастора най-вече Боже, ние го издигаме благославя. Моля Те, Боже, бъди милостив, бъди щедър, бъди любящ. О, Святи Боже, любовта Ти, Боже, и мирът Ти, Господи, да се излива, Господи, от нашите домове, за да Те възхваляваме, за да Те хвалим, да Ти прославяме. В името на Исус се оставяме сега в Твоите ръце, Боже, благословени и с нас остани. Амин, Боже, и амин. Славата победи на Господа. Бъдете благословени. Амин. Аз може да кратка молитва. Свети небесен Татко, пред Тебе стоим, Боже, в този час. Идем в името нашия Господ Исус Христос. Благодарим Ти, Боже, за тази чудесна възможност, която ни даш представиш, отново да ме свалям в Твоето име. И аз сега Те моля така, благослови Словото си, благослови нашите брати и сестри Божи, както си цяла България, така и брати, имам брати си, които са в Холандия, в Англия, в Германия и навсякъде, Боже, Ти благослави делото си. Нека все повече хора да идват, да чуят се прибавят Господи Боже. Сега Те моля така, нека Свети Дух да води общението ни, Ти дай Словото си, Боже, да е храната от небето Боже, храната, от която се нуждаем, Господи Боже. Защото сам Ти казва Словото Боже, Исусен, не само слепши човек, но всяко слово, което иззове Божите уста. В Исаия казваш, изпращам Словото си и то няма да се върне празно, но ще извърши това, да изпращам. Да, Господи Боже, знаем, че Твоето Слово е към нас. И аз Те моля, Татко, наистина Ти ни говори и сме готови да слушаме и да се променяме, Господи Боже. В името се помолих Твоя, Боже. Амин, Татко. Амин. Амин. Слава Боже на Господа, спрете микрофоните, ако учите. Днес с Божията помощ ще прочета няколко стиха от Новия Завет и от Стария после. По-скоро искам да кажа, има стихове в Библията, които описват на както цялата Евангелие, цялата блага вест. И това е един такъв стих е Йоанна 16-17. И той казва така. Защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине ни един, който вярва в него, но да има вечен живот. Виждаме как благата вест изказана в един стих. Бог възлюби, Бог даде сина си, да може всеки, който вярва в него, да има вечен живот. И после казва така, понеже Бог не е пратил сина на света, да съди света, но да бъде светът спасен чрез него. Тук ни дава една ясна перспектива да показва, че кой е Бог. Много пъти съм казал, че не мислим, че Бог е някой на въсна стая сам, който си отгоре и ги гледа. Не, Бог е любов. Бог е любов и продължава да разсегне времената, да може хората да дойдат при него, се покаят, да го приемат и да даде този дар, вечния живот. Сега, в Словото Божие Исус, в Йоанна 11 глава, Исус беше пред гроба на Лазар, неговия приятел, който беше умрял. Но малко по-рано, Марта и Мария имаха леко при към Христос. Казаха, ако ти беше тук и си нямаш да бъде там, виж какво каза Исус. И се рече на Марта, аз съм възкресението и живота. Който вярва в мен, ако да умре, ще живее. Виждаме какви силни стихове. И никой, който е жив и вярва в мен, няма да умре до века. Вярваш това. Това е слово, което идва и към нас днес. Вярваме ли това, което Исус е казал? Вярвам, че той е началото и края. Той е вечният аз съм. Той ни дава вечен живот, че вярва в него. Ще кажа защо се получава така. Много често хората гледат на това, което става външно от тях. И мисля, че най-важното е външността. Побеляем, остаряваме, ставаме все по-хубави и по-хубави и си казваме, живота свърши. Но чакай. Живота свърши за тези, които не вярват в Господа. Живота има начало край. Тези, които вярваме, нашия живот продължава. И истинският живот започва тогава, когато тук свърши и когато е при него. Това е истинският живот. Така да се преминаваме. Петър казва, живейте като пришълци чужденци. Хора, които минават. Ако за хората този свят, той след всичко. За нас е един преход към вечността, към небето. И сега, така Словото Божие има си, който е много интересен тогава. Словото казва да не погине един, който вярва, само да погине. В Лука 19, когато Исус беше при Захей, тогава помня Захей, че завиди Христос, кой е кръстен да роби ляво, Исус каза след зло, искат да бъдат домати, имаха някакъв кратък разговор, след Захей беше готов
вече да приеме Христос и наистина да го последва. И каза, готов съм, отколко съм трябва да умърна всичко. И тогава Исус каза, днеска стана спасение в този дом, защото и той е Авраамов син. Но си каза нещо много интересно. Човешкият син дойде да потърси и да спаси погиналото. Виждам, че той дойде да потърси и да си погиналото. Аз съм кажа, че днес е още време, в което Бог продължава да търси. В Летпис каза така, в 2 Тимотей 16 каза така, Божиите очи тичат само там, пресително с цялата земя. И Бог търси сърца съвършено според към него. Виждам, че Бог продължава да търси. И наистина това е Божия милост. Бог разсегля времената. Не каза, защо Бог ни идва. Бог го прави заради нас хората. Защото Бог не обича. Бог може да каже, утре край човешката история. Той е съвременен, може да каже всичко. Но Бог разсегна и каза, за онзи ден час никой не знае, само аз знам. Така че не трябва преди начин да кажем, що Боже сега дължи да вземеш, нищо не става трябва. Бог знае. Но Словото Божие казва, че Бог не забавя това, което е забрал. Не забавя. Но каза, заради вас търпи с дълго време. Да не погине някой да почне хора на покаяние. И сега, в Йоанна 4 глава, в контекста на това слово, което преживим сега, задния стих, казва така. И както Моисей изигна змията, последната така, тя да бъде иззет човешкия син. Така говорим вече за какво трябва правим сега. Някой ще Христос умре преди 2000 години, обаче благата вест за него трябва да бъде издигнат, да бъде продължаван, да достига света, до краища на света. Това е едно световито време. Благата вест да достигна всекъде. И каза така, каква е причината? Та всеки, който вярва в него, да не погине, но да има вечен живот. Колко честно слово. Всеки един, който повярва в него. Сега да му вижте, спасението е направено преди 2000 години. Исус дойде от небето. Преди 2000 години той проповядва, получава, изцелява, възкресява, прави много неща на тази земя. Словото Божие казва, че в Евангелие се само част от чудесата. Има още много неща. И дали в последния си каза, ако бях сам с всички, наверно, книгите по цялата земята не биха стигнали. Това е страшно много нещо. Но каза, те сами да може да вярваш, че аз съм Божий син. Но целта на всеки, който вярва, да има вечен живот. И наистина това е нещо, което ще се направи преди 2000. Така, свърши се. Той завърши това, за което беше дошъл. От нас иска сега наистина с тази вяра, която е в него, да продължаваме напред. Така да, аз ти сме спасени, да. Обаче хората около нас къде са. Света около нас къде са. Исус тя правда каза, идете, научете всеки своя си свят. Някой ти каза, мой свят е къде? Америка? Не. Това е свят са хората около тебе. Семейство, колегите, приятелите, комшиите, хората, които всеки срещаш. Всеки около себе си има един свят около 15 човека. Това е твой свят, в който ти трябва да бъдеш сол и светлина. Това е наше призвание. Сега, искам да върна в една история. Каза, както Моисей беше изгнал змията. Сега, за какво става въпрос? За каква змия става въпрос? Сега, тая е една история, която описва Израел по пътя към обещаната земя. Сега на израелтяните бяха, знаете, в началото бяха под робство, Египет 430 години. И после стана така, че секунда, когато пъшкаха език към Господа, Бог слезе, чу, видя ги и чрез Моисей изведи из египетска земя, из Египет. Изведи ги и тръгнаха вече към Хананската земя. Мястото, към където наистина Бог беше обещал едно място, където ще имам някой мед, една ще живеете спокойно. Обаче, по пътя за това място станаха много неща. Има много истории. Някаква гладняваха, другата жадняваха, друга станаха други неща и се роптаеха преди Бога. Казаха, що не докара тук? Що не остави да живеем там? Това беше винаги, при всяко изпитание, това бяха думите им. Защо не изживели там? Сега предпочитат да бъдат сити роби. Бидейки свобода, те не оценяха свободата. И при всяко едно изпитание казаха, искам да бъдем там. Там, при котлите. Там да сте можешни роби, ама там да сме. И това е много важно, много. Човек трябва да оценява свободата, която има в Христос. Свободата. Исус казва, и ще познаете истината, и истината ще ви направи свободни. Йоанна 8:30 казва така, ако синът ви освободи, ще бъдете наистина свободни. Сега, тук Божие Слово говори за Бог и Израел като Божий народ. Сега, ще прочетем първо в Второзаконие 7:6 казва така. Второзаконие 7:6, преди да мина към самата история, като искам да кажа неща.
точно какво казва Словото Божие за Израел и Бог, кой беше тяхното взаимоотношение, ако кажа така. Словото Божие казва така: понеже вие сте люди свети на Господа вашия Бог, вас избра Господ вашия Бог да бъдете нему собствен народ измежду всичките племена, които са по цялата земята. Виждаме, че това, че Израел са наречени Божия народ, това не беше тяхна услуга. Това беше Бог избра още от Авраама и после ги изведи като свой народ. И после има още един стих в Изход 19 глава, когато Бог закара израелтяните там пред планата Синай, преди 10 Божи заповеди, той каза нещо на Моисей и реално това беше и за Израел. Каза така: вие видяхте кой страх на египтяните и как вас носих на оръжие и крила. Всичките, това цялото поколение беше свидетел как Бог направи десетки чудеса пред израелтяните. И накрая разли, че нямато море на две. И те минаха като по сухо. После водата се върна и египтяните бяха удавени. Всичко да става пред техните очи. И когато се закара тук на тази планина, преди да им се яви, той каза на Моисей: вие каза, видяхте какво стана с Египет. И каза така: а вас носих на орлови крила и доведох при себе си. И тъй, запомните за мисия, и тъй, ако наистина ще си гласна ми и пазите завета ми, то повече от всички народи вие ще бъдете мой избран народ, защото мой е целият свят. И вие ще бъдете цар-свещеници и свят народ. Виждаме, че изборът Израел да бъде Божий народ е на Бога, не на Израел. Бог ги избра, това е мой народ, свят народ. Сега, обаче, много пъти израелтяните се поддоха против Бога и се грешаваха. И много пъти изпадаха в плен, имаше различни катаклизми, които ставаха. И сега, това е една история, която ще прочета сега. Тук имаше отново проблем. Нека да виждаме какво се получи. Сега, взаимоотношенията между Бог и Израел. Бог изведе Израел от робство от Египет, но и повика обещаната земя. Това беше хананска земя. Там казваше, че мляко и мед. Обаче, какво случи по пъти се вижте? В часа 13 глава, искам така стъпка в стъпка да на място, където тук ще разсъждаем. Часа 13 глава, Бог каза на Моисей: отдели ми 12 човека от 20 племена по един от първенците и ги изпрати да видят земята. И Словото Божие каза така: и Господ говори на Моисей, казвайки: изпрати ми мъже да отидат хананската земя, която взема израелтяните, по един мъж от всяко племе, от бащите им да изпратиш първенците между тях. И те според Божието повеление Моисей ги изпрати в Паранската земя, пустиня. Всички мъже бяха главни между езичници, главни хора, цяла дума първенци. И те отидаха и видяха. И когато се върнаха, десетимата казаха: о, там е страшната, там е големи еднакви синове, и сме при тях като гълци. И реално погледнато дадаха една, между надежда, дадаха едно обезсърчение за израелтяните. Имаше двама човека там, от тези 12. Двама човека, които говориха добре. Та бяха Исус Навин и Халев. Те казаха: вижте земята, и ние видяхме. Да, земята е такава. Те са там днес, обаче нека да отидем да я превземем, защото Бог им каза: тази земя аз ви я давам. Значи двамата погледнаха земята с очите на вярата. Бог каза: идете вижте земята, която аз ви давам. Значи тази земя беше Бог беше да даде. А те се оплашиха. Но какво ставаше сега? В 14 глава каза така: от първи до четвъртия Израел се разбунтува против Бога. Каза така: тогава цялото общество извикаха с глас и на всички израелтяни и всички народ плакал онази наш плакаха. И всички израелтяни роптаха против Моисей и Арон и цялото общество им рече: да бяхме измерени в египетската пустиня, египетската земя, и по тази пустиня да бяхме взели. Защо не воли Господ тази земя да паднем от меч, жените да станат сатанска пляшка? И знаете, виждаме, че винаги при всяко на положение, веднъж нямаха какво да ядат. Пак беше също. Бог им даде мана от небето. Нямаха вода. Бог им даде вода от скалата. И пак винаги при всяка ситуация една и съща. Защо не дойде тук? Те не оценяваха свободата. Не оценяваха свободата. Бог беше сред тях денем като облак, вече като огнен стълб. Нямаше проблем. Той ги водеше, всички са бяше нуждите им, но при всяко на изпитание, най-малко все, те почнаха: о, за Господи така, роптаеха постоянно. И това поколение наистина остана там пустинята. Имаше причина. Сега вижте, виждаме така, роптаят. И сега още шком каза в часа 14 глава, от 20 казва така: Господ говори на Моисей и Арон: до кога това нещастливо общество ще роптая против мене? Бог ги търпя, накрая казва: до кога ще търпя?
чух роптаните им на израелтяните, с които роптаят против мене. Кажи им, как сигурно, че съм жив, казва Господ. Аз ще я правя на вас, така както вие говорите в ушите ми. Те казаха, по-да бяха умрели пустинята. Той е добре, защото така искате. И те останаха на пустинята. Така пожелаха. Труповете ви ще паднат в тази пустиня и от преброените между вас, колкото се наброи над 20 години и нагоре, които роптаеха против мене. Нито един няма да влиза в земята, в която се кнех да я завида. Освен Халев, Ефона син, Исус Навеви син. Дамата, които казаха, добрата изповед, те ще влизат. Цялото поколение ще остане там. Знаете ли, казаха, Господи, да се по-да дойдем тук. И Господ каза, добре. Виждаме колко е силно и каква силна изповедта и вярата. Тези хора нямаха вяра да бъдат така. Тези хора постоянно роптаеха против Господа, постоянно говореха негативни неща. И кога си Бог. Но лицата ви, за които рекохте, ще станат плячка, тях ще увида. И те ще познаят земята, която вие презяхте. А вашите трупове ще паднат в тази пустиня. И лицата ви ще скитат пустинята 40 години. И ще тегнат заради вашите блудствания, докато труповете излият в пустинята. Според боя на дните, които отидоха земята. Те за 40 дена отидаха и се върнаха. Отидаха, видяха земята и се върнаха. А 40 години трябва да бъдат пустинята, да може цялото поколение да остане там. И наистина Бог се грижи за тях. Обаче, виждаме по-нататък отново следващото примеждие. Значи при всяко изпитание те се обръщаха против Бога. И сега виждаме, нека ще видим тази история сега така. В часа 20 глава нямаше вода. И се какво става сега? И в първи месец дойдоха израелтяните, цялото общество в Синската пустиня и народ остана Кадиш. Там умря Мариам и там е погребана. Виждаше Мариам, по-късно Арон, един полиция отиваха старите. Каза, а вода нямаше за обществото, тъй че людите събраха против Моисея и против... Виждате, при всяко изпитание те се обръщаха против Божии целителите. И Бог каза, когато ви говорят на вас, против вас, те реално говорят против мене. И те каза така, те се караха с Моисей, казвайки, да бяхме измерили и ние, когато братите не бяха през Господа. Виждаме, че винаги негативизъм. Нямаше в сърцата им вяра, дали към Господа, Бог да ни помни, Бог ще нас заведе там. Винаги имаше роптание, огорчение, негативизъм и това беше това поколение. И сега, по-нататък виждаме, има такъв писан смъртта на Арон. 20 глава писана на Мариам умря, Арон умря. Обаче по-нататък виждаме какво сега. Тази история е много интересна, когато пътуваха от планината Ор към Червено море, това е 21 глава, за да открият Едомска земя, людите паднаха духом поради пътя. И ще е много важно. Паднаха духом поради пътя. В друг период се казва така, излязаха от търпение и станаха малодушни. Това е страшно. Така значи, в християнския път понякога ще има изпитание, ще има трудности, ще има страдания си, понякога болести. Това е живота ни. Това не е винаги само цветя рози, за жалост. И много пъти в тези трудности има хора, които изпадат, духом падат. И тогава да обвините и каза, къде е твой Бог, бе? Нали Бог е твой баща, бе? Що си това състояние, бе? Виж се, бе, погледни се, бе. Дяволът така говори, той кливети. И много пъти, когато хората не са твърдо в верата, стават подобни на тези. Почват да роптаят. Господи, ти къде си? Що съм аз така? Ти къде си? И знаете, това е страшно, разбирайте. Никога не обвинявайте Бога за това, положението, което сте. Напротив, кажи, Господи, това е моето реално състояние. Но аз вярвам в Тебе. И знам, че Ти ще покажеш милост. Моли се на Господ, видите ме. В Псалом 55 днес казва така, присъединена в ден напас, и аз ще избавя и че ще прославиш. Еремия 30 ти каза така, извикайте към мен и ще покажа велики чудни неща, които ви не знаете. Псалом 55 20 казва така, възжена Господ товара си и Той ще подпрем, не ще допусне похвати праведния. Слава да бъде. Но се виждам, че във всяко едно тези стихове има много стихове другащи, които мога да цитирам. В Псалмите казва така, много се не бъдете праведния, но Господ ги избавяш в тях. Така че през който да преминаваш, дие роптай. Не се огорчая против Господа. Не се огорчая против Божите хора. Да кажи, Господи, ти знаеш състоянието ми. Самия, знаете, говорим скоро за апостол Павла. Имайки отрън плътта, той ни каза, Боже, какво става, бе? Аз живея за Тебе, аз всичко правя за Тебе, живея само за Тебе, аз нямам друг живот. Той каза, Господи, имам трън плътта, ако е Твоята воля, истина. Бог му каза, доволно ти е моята благодат и край. Свърши. Така че,
Роптанието е страшно, много лош като израз от нас. Сега, тези хора паднаха духом по пътя и сега, когато паднат хората духом, нещо се промени. Виж сега, какво става сега. И людите загориха против Бога и против Моисей. Виждаме отново, значи, когато паднат духом или когато дойде, веднага срещу Бога се обръщат и срещу Моисей. И казаха, защо ни извели от Египет да умрем по стената? Виждаме репертуара един същ. Защо изкарахте да умрем тук? Защо не изкарахте да умрем тук? Нищо ново. Никаква вяра. Защото няма ни хляб, ни вода, душата ни се отвръщава от тази жалка храна. Манната, която Бог им даде, така жалка храна. Това е да не оцеляваш това, което Бог прави за тебе. Бог им даде манна от небето, даде им вода, даде им подподъци. Съдяваш техните дори. Словото Божие каза, дрехите ни увещяха през тези години. Но въпреки това, сърцата на тези хора имаше огорчение, недоволство, постоянно говорене против Бога, против Божите хора. И каза така, но той имаше следствие. Следствие, какво стана сега, вижте. Значи, искам преди да към следствието, искам да кажа нещо много важно. Малодушието, това е нерешителност, страх. Не е важно колко е дълъг или тежък е пътя, а е важно с кого ходиш в този път и на къде те води. Ще към тези неща. Бог има неща хананска земя, мляко и мед. Земя. Те знаят на къде пътуват. Но по пътя те имаха проблеми. Но те вместо ходят с вяра, те винаги роптаеха. Вижте в притчи, че не се казва така. Има път, който се вижда прав в очите на човека, но краят му е пътчета към смърт. Значи, много пъти хората търсят успешния път на тази земя. Успех, благоуспяване, преуспяване и само такива хубави неща. Обаче въпросът е този път, по кой страна на където води? Това е по-важният въпрос. Къде е краят му? И сега дума, когато се качи на един автобус, не важно колко е хубавата, да има климатик, не важно колко си издалата, важно е кое е последната спирка. Това е най-важното. Важно е наистина, щом тръгнем по един път да знаем на къде води. Словото Божие Исус казва така, влезте през цялата порта, защото широка е портата и пространен е пътят, който води към погибъл. Широка порта, пространен път, ама където води? Погибъл. И мнозина са онези, които минават през тях. Понеже тясна е портата и стеснен е пътят, който води в живот, и малцина са онези, които ги намират. Това са много силни стихове. В Марка, Лука, 13 глава, да пита Христос, кое се спасява, колко хора се спасят. Подиграха за наистина, казаха, Господи, малцина спасяват. И тогава се каза, подизайте да влезете през цялата врата, защото ви казвам, мнозина ще станат да влязат, но не ще могат. Вижте, спасението, ако е да излезе толкова лесно, иска за устояване. Да, спасението е да направи на кръста. И се влязат за грешни грехове. И биде така, че всеки един, който призове името Господин спаси, това е наистина така. Обаче въпросът е, има устояване, има път, който трябва да извървим. И сега, следствието от чупана духом беше роптание. Когато човек изпане духом, веднага идва негативизма, идва недоверието, идва маловерието. Това са нещо симптоми на охладняване. Какво става? Следствието заговориха против Бога и против Моисей. И вижте сега какво става. Каква беше реакцията от нататък? Това са важни неща, разберете ме. Никога не роптайте против Бога или против Божите хора. Никога. Ако нещо не разбирате, молете се Бог да я разкрие. Или споделете с някои братя и сестри, така общувайте, но дейте роптайте против Бога. Едва не Бог се е променил, Бог не те обича, Бог обича комшията, ама те те обича. Има и такива понякога хората изпадат. Хората като ме, да, Бог обича или кой си, не го изцели, ами му остава болен. Чакай. Не сравнявай себе с хората. Това е политика към Бога. Очакай милост от Господа. Псалом 78 казва така. 78 от 11-17. Забравяха негови дела и чудесата, които им показа. Пред очите им извърши чудеса в египетска земя и полето на низ. Раздуи морето и ги преведи. Направи водите да стоят като грамада и води ги денем с облак и цяла нощ със светлината от огън. Разсипли каналата по стената и ги напои изобилно като от бездни. И изведе потоци от каналата и направи да потикат води като реки, но те още повече му се грешиха, като възроптаха по стената, в тази пустиня, която възроптаха. И какво става сега? Така ще наред. Те роптаят, Бог ги гледа. Обаче идва момента, в който
Бог наистина дава отговор. Какво обвиняваха Бога, вижте? Какво беше обвинението им? Защо не извивахте из Египет? Интересна работа. Казаха, Боже, защо нас спаси от робството? Там бяхме добре. Представете си, честите ти си под робството, те пъшкаха, викаха, молиха се, Бог ги изкара и казаха, защо не извели от робството? В Изход 16 глава, когато нямаха кой да излъст, пак роптаеха. После по-нататък пак роптаеха. После в числа 11 глава пак роптаеха. Виждаме, при всяко едно изпитание, какво е то? Роптание, недоволство. Това е, искам да ви кажа, християнина никога не трябва да роптае против Бога. Разберете ме, Бог не е човек като нас. Бог е Бог, Бог е свят. Никой от нас няма, Бог е суверенен. Никой от нас няма основание да каже, Боже, защото така. И само, не. По-скоро се покай и се смири пред Господа. Бог е този, който знае как да води. Бог има промисъл всяко свое Божие дете, всяко творение. Така че не трябва да има роптание. Какъв беше Божият отговор на това, което става? Бог мълчеше и гледаше, но дойде отговор от него. Сега, Божият отговор е във всеки шестия. Сега, затова Господ изпрати след народа отровни змии. Интересна работа. Те роптаеха, викаха, Господи, защо да накарат така, защо не останат по стената? Изпрати след народа на отровни змии, които хапяха людите, те измляха мнозина от Израел. Какво става? Те роптаят против Бога и Бог праща змии. Сега, къде е изходният път? Какво става така? Ще кажа някой, Бог е избил народ. Не, имаше изходният път. Сега, в пример, змиите, като цялото има и духовно значение. Змиите са преобраз на греха, а греха води към смърт. В Римляни 6:20 се казва така, защото заплатата на греха е смърт. Това е. Те се грешиха, роптаеха пред Бога, бяха недоволни от Бога, че ги спасил. И говореха много неща против Бога, против Божия. Някакво се опитаха да бед с камъни и страни Халиф и Моисей и Арон. Говореха против Божиите люди укор. И тогава Бог каза, тези хора не говорят против вас, а говорят против мене. И сега, какво стана? Людите дойдоха и казаха, те осъзнаха, че не са прави. И после каза така, тогава людите дойдоха при Моисей и казаха, съгрешихме, че говорихме против Господа, сетиха се. Казах, какво правим ние? Той е Бог, кой смени? Съгрешим, че говорихме против Господа и против тебе. Помоли се Господа да махне змиите от нас. Сега, в Псалом 78-34 описано това нещо. Псалом 78-35 казва така. Когато ги умъртвяваше, тогава го търсиха. Върнаха се и търсиха Бога ревностно. Кога бе? Когато виждаха какво става. Бог прати змиите и един по един виждаха как братите се заминават. И тогава се осъзнаха какво правим ние. Тогава ти мъртвяваш, тогава го търсиха. Върнаха се и търсиха Бога ревностно. И спомняха си, че Бог им беше канара и Всевишният Бог техен изкупил. Вече спомняха. Когато първо роптаха против Господа, говориха против Господа и когато наистина Бог започна да ги наказва, тогава спомняха и тогава се покаяха. В Притчи 20:13 така, който крие престъплението си, няма да успее, а който изповяда и остави, ще намери милост. Сега, те изповядаха своя грех от очите. Обаче, какво стана сега? Искам да кажа, че самото покаяние, това е точката на осъзнаване на греха и решението да свърнем при Бога. Те казаха, ние се грешихме, Божия прости ни. Моисей ли кажи на Бог, че не сме. Истина се грешихме, съжаляваме. И сега, в Галатяните 20 казва така. Галатяните 20. Тези хора осъзнаваха и искаха милост от Бога. Вижте сега. В Галатяните 20 казва така. Тук става дума за Моисей. Не хватай се един, а Бог, който дава обещание е един. Галатяните тук именно, защото той беше Моисей.
Сега в Стария Завет имаше един ходатей между Бога и Израел. Това беше Моисей. В Новия Завет ходатаят между човека и Бог, това е Христос. Значи си кажа, трябва да разбираме. Защото сега някои хора поставят светии. Или кой е светия на Теликос, или кой са там. Сега ви искам да кажа за светиите. Вероятно, това са живи хора във времето, които са били. Наистина, живели са били достойни хора. Но този, който е ходатай между Бога и човека, не е светията. Не е никой друг. Единствено Христос. Той е нашия ходатай. И това казва Словото Божие, не го казвам аз. Нямам нищо против някой да почита светии. Да, уважават определени личности, които са били във времето добри християни, вероятно. Обаче, Словото Божие категорично казва така. Защото има само един Бог и един ходатай между Бога и човеците, човекът Христос Исус. Както тогава те казаха Моисей, моли се нас, молята пред Бога. Днеска ние отиваме при Господи. Господи, молим, татко, в името на Христа, моли се нас, Господи. Наистина, той беше ходатай. Сама дума ходатай значи адвокат, посредник. Между Бога и човека стои един посредник, това е Христос. Слава да бъде, Господа. И още други места на Словото Божие каза, в първия на втора глава, дава ни надежда, че не да живеем в грях, но че когато се грешим, болно и неволно, имаме един към който да се обърнем. Защото понякога хората изпадат в паника и казват, аз се грешавам постоянно и какво да правя сега? Не мога да се справя с това или онова. И от мен става християнин. Не, чакай. Знам, че понякога хората имат слабости, имат пороци, които се борят в живота си. И не ми го успяват от първи път да справят всичко. Обаче, Словото Божие казва така, дечица мои, това е пише да не се грешите. Но ако се греши някой, имаме ходатай при Отца и се Христа праведния. Той е освен за нашите грехове и не само за нашите на греховете на целия свят. Той е мъсвен. Така че, слава да Господи. И в Римляни 8 беше Словото Божие казва, че Святия Дух ни помага в нашата немощ. Виждаме, че наистина не е само, че Христос умря за нашите грехове. Има един, който ни помага, това е именно Святият Божий Дух. И сега така още мога да почна в самата история сега. Какво са резултата сега? Какъв беше Божият отговор? Он беше дал змиите. Обаче какъв беше отговор сега? Вижте, четем сега 8 и 9 стих. И Господ каза на Моисей, напри се от мед от тромната змия и я сложи на висока вървелина и всеки охапнал като погнената земя ще остане жив на нея. И тъй Моисей направи медна змия и я сложи на най-високата вървелина. И когато змия охапеше някого, той като погледне на медната змия оставаше жив. Това беше да се отгоре. Бог не премахна греха. Бог не премахна змията, която ги беше. И днес греха го има около нас. Бог не премахна, но Бог даде изконния път. И сега пише, къде е изконния път днес? На Словото Божие, като казаха, Исаия 6:22 каза така. Към мене погледнете и спасявайте всички земни краища. Миналата змия, днес Христос е бъдещето. Погледай Христос. Бог не примахна змиите, но Бог показа път за спасение. И пътят днес е именно чрез Христос. И сега свършим отново на пасажа, с който почнем. Йоанна 3 глава. Там каза така, както Моисей издигна змията по сината, така трябва да бъде издигнат човешкия син. Тук говори, че за нашето призвание, нашето служение, разбира се, за нас е добре, че сме спасени, че имате да в небесата. Добре да знаем колко обещания има Бог дал за нас. Вечно небе. Дава обещание, че няма да стане, няма да забрави. В Псалмата 39 така, млад бях, остарях, не видях прави не оставен, нито потом запроси хляб. А мой Бог ще ми всяка ваша нужда. И така да видим, има много обещания, с които лягаме, с които ставаме, се каза, на които се облягаме. Но, знаейки тези неща, сега, знаем, че Бог има нещо към нас. Желая да от нас нещо. Целта е да издигнем Христос на целият този свят, където живеем. И каза така, и както Моисей издигна змията, пустинята, така трябва да бъде издигнат човешкия син. Значи трябва да бъде поставен на високо, така че всеки, който бива охапен от греха, от змията на греха, да има къде да погледне. Знаете защо и към тези неща? Сега хората живеят в една безисходица. Всеки си живее в своите пътища. Едат, пият, правят грехове и казват, това е живота, я шпи, това остава. Но няма кой да му каже, че това, което върши, това го убива. Това го надолу, това е греха. Заплата греха е смърт. Но няма кой да му каже, че има един, който умря за греха. И той може да обърне към него. И да бъде избавен, да бъде спасен. Исус каза, към мене погледнете и спасение бъдете. Към мене. И сега,
Галатяни 1:4 казва така, че Исус Христос дойде да ни избави от този настоящия чист свят. Да ни избави. Ще кажам тези неща. Понякога има християни, които толкова много са прилични в този свят, не искат да се откочат от него. Искат повече. Ама притчи и псалм се казва така. Както ада няма ста, така и човечеството няма свят. Сега искаме повече. Ама чакай бе. Имаш сега, примерно, нормално апартамент, къща или нещо друго. Хората лъмтат още. Който е милион иска да има дати 5 милиона и така, без него един непрекъснато лъмтира за повече. Защо бе, за коца? Помните как притча има там, за ония човек, който искаше. Голяма хамбар. Сега вече ще бъда спокоен. Бог каза, глупеца, до тук вземете душата. Какво стана с това? И наистина те са много важни неща. Не трябва да приличаме живота в този свят. Напротив, този свят е място, през което преминаваме. Истинският живот е в небето, вечността. Разберете ме. На тази земя, гледат казвам, що имаш прехрана и облекло. В другия гръцки превод каза и покрив. Значи прехрана, облекло и покрив. Това са необходими неща. Каза, спокойно, това не е нещо. Така че всички работи, които са... Защото знаете защо? Христос умря за прегрешенията ни и възкръсна оправданията ни. Тук няма още нищо в този свят, в който живеем. Светът трябва да бъде оставен за забравя, видите ма. Светът е място, през което преминаваш. Не се опита, помните Бог какво знал Лот. Лот е бягай за живота си. Пъска, помните Лотовата жена. Те се обърна и остана там. Този пример е много важен за днес. Всеки от нас трябва да че Бог му дава вечен живот. На кръста Христос да направи за нас. Но има изискване как живеем. На кого пламе. Да няма роптание. Да няма едва не огорчение против Бога. Това са важни неща. Тези хора роптееха и останаха там. Сега, в Йоан 12 глава, относно това, че ще трябва да изгинат, тук сами се казва за себе си, вижте. Има още около 5-10 минути, не повече, но искам така да завърша историята. В Йоан 12 глава казва така. И както, когато бъда аз изгинат от земята, ще привлека всички при себе си. Сам говори за себе си. А като казваш това, той казваше, означаваше от каква смърт ще добре. Народът, впрочем, му отговориха, не сме чули от закона, че Христос пребъда до века. Тогава как казваш ти, че човешкият син трябва да бъде издигнат, който е човешки син? Те не разбяха това, което не говорим. Но тук е нещо, което е важно да ще привлека всички при себе си. Сега, това не значи, че ще има спасение. Значи, ако делото на кръста е направено за всички, това е наистина така. Така е, обаче, кои спасяват? Спасяват са тези, които вярват в Него. Делото на кръста е за всички хора. Няма значение името, няма че етноса, няма че цветна кожа, няма че дали в Америка, дали в Афганистан, дали в Австралия, дали някъде друго място. Това няма значение. От значение единствено къде е Христос в твоя живот. Поканил си го в твоето сърце или за тебе каже, някой път ще се обърна към него. Ще казвам тези неща. Имах един колега, с който работих, близо 10 години като музикант, много добър колега беше, Петю. Той беше лекист при мен, оркестъра, и тогава много пъти, когато аз пера Господа, казах, Петю, виж хубав човек си, наистина хубав човек беше. И му казах, така и така, викам, Господ, това няма кръста, обясни му благата веса. И той ми каза така, пари, виж сега, аз те познавам като от много години. Виждам промяната, която става с тебе. Уважавам как твоята вера. Уважавам Бог, който вераш, че, но аз каза, искам да живея живота на тази земя. Искам да си живея така, както аз съм избрал да го живея. Това е мой избор. А там, като тя каза, ще ми какво ще кажеш, аз разбирам. Аз казах, там няма какво да се избереш. Тук е място, където трябва да избереш място. Там само ще чуеш, можеш чуеш две думи. Или ела, или си иди. Там няма друго място. Но той така не реши, не посля, не знам защо така, не прие Господа. И скоро чух, че е починал за много. И викам си, Господи, много се е покаял, не знам какво става с него. Не мога да взема категорична оценка. Но винаги има нещо, което разделя хората на две. Това е винаги било в човечеството. В Коринтия 1:18 казва така. Словото на кръста е безумие за тези, които погиват, а е Божия сила да спасне тези, които вярват в Него. Тези, които вярват, имат надежда и не се притесняват, като надежда се събудят. Не се притесняват за утрешното, значи Бог е контролира всичко. Живота ни, той в Него тресе. Псалмистът каза, в твоите ръце са времената ми. А Йов каза, в ръката на Бога е живота на всяка една човешка твар. Така че, не трябва да се притесняваме за това, какво ще стане от другия. Бъди с Господа, живей с Господа и живей предоставя на Господа, ако мога така се вяра в Него. Защото във 2 Коринтия 5:20 казва така,
Бог направи грешен онзи, който не е знал грех, сам че е ние правилни пред Бога. Христос взима греха на целия свят върху себе си. Ако може да направим така ситуация, в един човек там свърнен всички грях, той го взима върху себе си и отиде на къса го разпъна. И всеки един човек, като е при Бога и каже: Боже, аз идвам в името на Христа, и се каза: татко, аз обрях на къса заради него. Това е иллюстрация. Твоя грях там беше разпънат на къста. И ти на основание на тази жертва имаш отново достъп при Господа. И нещо, което е важно от тази свет, да не роптаем никой против Бога и Божиите хора, и да не падаме духом поради трудност в християнския живот. Значи това е много важно. Дяволът понякога идва такова хората. Чрез различни изпитания, трудности, понякога преминава без скърби. Самия апостол Павел каза: през много скърби ще преминем на Божие царство. Така е, че обаче сега реалността в този свят, каква беше, така се направо така е реалността в този свят. Има враг, който иска да убива. Това е истината. В Йоан 10 иска така: къде се идва? Да открадне, заколи и да погуби. Това е истината. Има враг. Но има един, който избавя и спасява. Това е Христос. В Йоан 16 иска така: аз съм пътят, аз съм истината, аз съм и живота, и никой не доходи при Отца, освен чрез мене. В Деяния 12 Петър каза така: и няма друго име дадено между чрез спасение. Няма друго име. Това е Христос. И както Моисей издигнал змията, така и ние сме длъжни да издигнем и с Христос в този свят. Разбира се, това е наистина, веднага казваме, кой от нас може да направи нещо. Всеки от нас има силата в себе си духа си. Всеки от нас може да говори на Бога, не се притеснява. Въпросът е наистина, говорейки на Господа, знаем, че ние сами не сме сами. А когато апостолите отидаха да говорят, Бог каза: не се притеснявайте, аз ще говоря с вас. Така беше с Моисей, когато Моисей отвори устата си, Бог говореше чрез него. Така че винаги трябва да ми вярват, че Исус с нас, той не е забрави. Но има едно послание, което не трябва да забравя. Вижте, Исаия 6.11 казва така. Исаия 63.11. Това са много силни стихове. Казва така: аз съм Господ и освен мене няма спасител. Виждаме колко кратко ясно. Аз съм Господ. Няма друг спасител. И сега, в Йоан 3.30, това е последния, който ще искам да кажа някакво неща. В Йоан 3.30, когато Йоан Кръстител видя Исус идва към него, Йоан каза: отсъдът той трябва да расте, а пък аз трябва да смалявам. Християнството е живот в смирение и смирение пред Бога. Не на гордост, на смирение. Защото Словото Божие каже: Бог на гордите се противи, а на смирените дава благодат. Ако трябва да издигаме някого, трябва да издигаме Христос. Ние самите ни. Нека Бог да благослови, нека Бог да ни така не помним. Всеки ден през тази земя, когато преминаваме, всеки живот, да прославяме Господа, да вземем Господа, да не се притесняваме да говорим за Него, никога да не роптаем и да не умиеме духом, но напротив да кажем: Господи, Ти бъди с нас и аз наистина ще извърша, което в живота ми. Нека Бог да благослови. Нека правим кратка молитва сега. Святия небесен Татко,